Здравейте, аз съм Шарух Екс и както виждате днес играем The Forest. И така, в днешният епизод, пичове, ще вляза в една пещера. Какво ще правя там ли? Ами ще се опитам да се здобия с катана. Понеже разбрах, че катаната в момента мая няма на повърхността и е само под, там под земята, именно в мина. И ще се наложи да отида да я потърся, защото с тая братва няма да направя абсолютно нищо. Така, за целта ще са ми нужни малко повече молотовки. Така, да направим. Штрак, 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 направихме доста. Ето така, да се върна сега. Че горе имаше още, които не взех. Хапчета. Бус ми трябва. Ето само едно. Ох, ужас, само едно е. Така. Пещерата ето тази там, която е точно зад мен. Което е доста добре. Защото ми е близо. Ох, само едно ми трябва. Ми едно, едно. Айде. Така. Готово. Готови сме с това. Сега е време да отидем в тази пещера. Имам 3 лизард скина, обаче няма да си ги слагам като армора. Ще бъда без. Надявам се да оцеля. Ай, гущерче. Може да се добиеш 4-ти лизард скин. Я да видим. Ела. Ела, ела, патепенчо! Ударих ли те? Уат, аз ударих дървото и губих. Добре, 4-ти лизард скин. Йей! Така. Натам сме. Абе, аз защо съм сложил 1000 такива, бе? Едно горе, едно тука. Мисля, че това пещерата. Не знам дали не се бъркам, ама сега ще видим. Ах, той е лак. Така. Е, това предния път го цепих. Шит. Пак ли са го таковали? Добре де. Колкото трябваше бутам, ще чупя. Така. Я да видим сега. Това ли е нашата пещера? Преди това обаче искам да оправим кавара. Мисля, че така беше добре. Абе, вижда се. Ми има наляво, има и напред. Добре. Това трябва да е нашата пещера. Така. Тук и сега надясно трябва да е някъде катаната ни. Тук и надясно. Добре. Като по чудо е някакво много светло. Имам камъни. Които камъни ти нямам идея за какво са ми. Това е моята мина, бе. Уау! Вирджи! Дем, нига! Имаме си гостички. А, фак! Е, са, си прав лайкът. Стига горя! Ух, той е пламък, как с... Мале, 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 мале. Изпечени канибали! Уаза! О-оу, о-оу. Главната заплаха е тук. Трябва ми тя. Канибалите не са страшни. Бум! Припея! Мале, това нещо оцели ли ме? Знаете ли какво става? Ще стана на пепелина! Тук мисля, че е твърде тясно да влезе. Обаче за вас не е твърде тясно. Така. Последна може би молотовка, така мисля аз. Я да видим. Дум! О-о!
Не е тясно да влиза. А, тука вече не може. Стой. Бум! Айде де! Вержи! Умри! Мамо! Моето всичко е към края си. Тука ли си, бе? Ама се ядосва? Удря! Това нещо няма умиране! Изкъпих всичко! Holy fuck! Това заради това, че играя на хард ли е, заради какво е? Не мога да си го обясня. Нямам идея. Не виждам. А! Плаши ме. Какво стана с запалката? О, what? Стойте. Нищо не виждам. Така. Защо запалката умря? Фак! Това чу... Би трябвало да е Infinity? Lighter can be used... да да е, ама... Защо? А! Добре. Запалихме. Ами това защо не става, бе? А! Добре. Тук има нещо гнило. Какво си калекнах? А, калекнах си стрелата. Добре, рано аз мога да тъшивам с една стрела и да си я взимам, така ли? Така. Това е готино трикче. А проблема е, че чудото не умира. Това е проблема, че това чудо не умира. Абе, колко пъти... Падна ли? Изхарчих си стрелата. Нямаш къде да стрелна. Така, мисля, че умря. О! Вержи, умря! Йес! Най-накрая! Това чудо! Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле. Какъв двубой само. Това пичове беше епично. Така. А. Сега е време да си поигра с старите приятелчета. А, ооо! Не, не искам да си игра с вас! Вие сте лоши! Толкова лошо не ми е било никога. Какъв то канибал, какъв удар ми фрасна! О май гад! Какъв беше той удар, бе? Той направо ме успа! Дем! Добре! Личи си, че играта е по-трудна. Проблем са, нямаме стрели. Вержи! Ти ми скъби здравето, брат! Аз ако знах, че така мога да
ползвам една стрела по 20 милиарда пъти. Добре, знаете ли какво? Дайте да се опитам да си взема това. Катаната. Която maybe е тук, maybe не е тук. Не заяз дали е тук. А, ей там трябва да е. Ей там трябва да е. Няма. Много катана. Шит. Добре, да тук трябваше да е. Или... Nice fail. Не знам къде съм, не знам какво става, не знам какво се случва. Тук има въже за надолу. Абе аз дали не съм объркал мината? Май. Тъй като гледам, може да съм я объркал. Нямам никаква идея къде се намирам. Накрая просто ще умра май. Ох, дано стигна до изход скоро. Но аз влизам все по-навътре и по-навътре. Охо! Аз съм милионер! Аз съм милионер! Holy fuck! Къде толкова пари? Пачки по 100 тачки! Пачки по 100 тачки! Ядене, пиене! Леле мале, часовници! Оу, воу, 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 воу! Катана! Аз застанах самурай Джак! Намерих я! Това е мястото, пичове! Але, хопа! Йес! Така! Сега какво мога да направя реално? Ми... Нищо, май. Не знам. Не знам. Намерих тази катана. Доста измъчено търсене, но все пак успяхме да я открием. Така, сега трябва да се върнем по същия път. Къде беше пътя ми обаче? А-ау. Тук ли дойдох? Добре, не. Damn. А, ето го. Добре. Така. Взехме катаната, пичове. Демиджът ти не е кой знае колко голям. Това чудо даже има... Не, я. О, да, другото. Това, че това е по-бързо. Катаната шива много по-бързо, така. Махни се. Искам запалката. Така. То не че тя осветява кой знае колко ден, но пак е по-светло. Така... Леле мале. Това място е толкова оплетено, просто аз изгубих акъла. А, като го герах в интернет, защото има такава The Forest Map, аз оттам гледам къде са нещата. Като го герах беше много по-просто. Така... Чайца. Леле мале, уморих се. Канибалите май са се регеннали. Но задължително трябва с лък да се бия. С катаната ще ми е много трудно ако се бия. Просто те като му ударят направо ми чупат всичко. Ако бях на по-малко кръв, директно умирах. Това чудо е извъртено просто някакъв обикновен канибал да ми сваля по толкова много кръв. Не знам вие какво мислите по въпроса, но аз се отчаях. Не знам как ще преодолея играта този път. Минах я веднъж, но на нормал, сега на хард не се виждам. Просто аз не се виждам. Това трябва да се заеди с милиард ресурси, глупости, даже така няма да успея. Трябва да се връщам по 10 пъти за айтеми, глупости, какво е това, какво е това чукче, дето ми се появи. Така, навън даже е тъмно. Леле мале. Нищо, сега ще легна да спа. Хубаво, че поне това беше мината и че успях да открия катаната. Някой, ако не знае къде е, ми точно зад самолета, право назад, стигате до тая мина и видяхте пътя. Плюс че може станете милионери там. Видяхте колко пари взех. 70. 70, 100 така вече имам. О, гущерче. Какво става, брат? Може ли да умреш? Е, не може. Добре. Както кажеш. О, зайко байко. Така... Време е... Защо не става? Ох, на български са, може би. Да спим. Добро утро. Така. Сега. Тук има ли ядене? Да, има. За мен винаги има ядене.
Така, рафчета ми, аз викам да си наредя соличките, че после може да няма къде да ги оставям. А сега да си взема, за да имам възможно най-много. Така, супер. Взех от всички неща по-много. Така, тук имам безполезни логове и какво ли още не. Но пичове, аз мятам до тук да приключвам с този клип, защото мисля, че това с катаната бе достатъчно и един доста добър урок. Сега може да ми напишете долу в коментарите какво искате да видите в The Forest следващия път, защото знаете, че има още доста неизследвани мини. Освен това, разбрах, че има резачка, именно уния хузварните деца. Само че тя е малко по-нататък, защото трябва да скачам чак в една голямата дупка и там някъде се намира. Но видях и на картата, съвсем случайно ми излезе, че има. И да, добавили са нови простоти в играта. Скоро може би пак ще има някакъв апдейт по играта и ще добавят и други неща, но няма значение. Това ще бъде всичко това видео. Надявам се да ви е харесало, ако е така, може да го харесате, да оставите коментар и да се абонирате за моя канал, за да мислите всеки ден. Освен това, не забравяйте, ако не знаете, имам и втори канал, който е с влогове. Ще сложа линк към... Изрут! Ще сложа линк към него долу в описанието и ако ви се гледат влогове, може да ме последвате и там. Боли, че гледахте! Бай-бай!